Модерното лечение при ретинопатия и хирургично лечение на глаукома и катаракта са възлови теми в съвременната професионална подготовка на лекарите, специализиращи офталмология. Повишаването на квалификацията на младите офталмолози и развиването на практическите им умения събра млади лекари на форума «Практически подходи в офталмологията», организирана от Варненския медицински университет, със съдействието на Алкон България, компания, която се е утвърдила като световен лидер в областта на офталмологията. Двудневният форум се провежда в сградата на факултета по фармация във Варна и посредством осигурена жива връзка е достъпен за специализанти от цялата страна. Фокус е върху преднаочна повърхност и усложнения от диабет, а в утрешния ден ще имат възможност включително и специализантите да запознаят аудиторията с важни проблеми, които са свързани с хирургията, а именно с глаукомната хирургия, с катаракталната хирургия и с хирургия на заден очен сегмент. За мен е изключително удоволствие, че Медицинския университет Варна стана домакин на този първи форум и още по-важно е да се подчертае, че благодарение на технологията, с която университета разполага, форума наистина може да стане традиция и наистина, когато той се провежда на едно място, специализантите, които са заети с своите ангажименти, биха могли да го наблюдават онлайн. Интересът на специализантите по офталмология към форума, организиран от Катедрата по очни болести и зрителни науки на Медицински университет Варна, е обясним, тъй като в световен мащаб значимостта на диабетната ретинопатия е смущаваща. Тя е една от водещите причини за слепота. 90% от болните с диабет развиват ретинопатия вследствие на осложнения. По последни данни на Световната здравна организация, над 422 милиона души по света живеят с диагнозата диабет.